Не! Хайде, шампионе, не си никак страшен. Хайде! Роки! Хайде, давай, давай! Удари ме, хайде! Хайде, хайде, хайде! Пет, 6, 7, 8, 9, 10. Диемавижън представя Роки 4. Стига, имаме оговорка. Знам, но това е пълна лудост. Напълно откачено, нали? Да. Но съвсем логично дължиш ми услуга. Знам, но кога го измисли? Преди около 3 години. А Аполо това е налудничал. Виж, Жребецо, когато спечели последния матч, ти ме победи с 1 секунда. 1 секунда! Твърде трудно е за човек с мой интелект да го преглътне. Така е, но нали каза, че си успял да го преживееш? Излагах. Излъгал си. И сега искаш да се докажеш пред себе си. Да, без телевизията, без пресата. Само ти и аз. Да, само аз и ти. Път на по-старите. Щом казваш, Жребецо? Аз ще свърша цялата работа, чули? Казвам ти, приятелю. Карай по-кротко, защото вече не си първа младост. Достатъчно млад съм да ти сритам задника. Нима? И как ще го направиш? Научи ме на всичко, което знаеш. Почти всичко. Ти се биеш добре, но аз съм страхотен боец. Готов ли си? И още как. Добре. Знаеш ли, Жребецо? Жалко, че остаряваме. Просто не спирай да раздаваш крушета. Ще удариш ли гонга? Добре. Зън, зън. Хайде, Жребецо. Давай, хайде. Господи, наистина изглеждаш добре за човек на възраст. Можеш да летиш? А сега се пази. Не искаш това, повярвай ми. Може би съм попаднал на неподходящ съперник. Участват Силвестър Сталон, Талия Шайер, Бърт Янг, Карл Уедърс, Бриджит Нилсен, Тони Бъртън, Майкъл Патаки и Долф Лундгрен в ролята на Драго. Сценарист и режисьор Силвестър Сталон. Татко, закъсня. Мама ще ти се кара. Ей, как си? Добре. Не мислиш ли, че светлината е твърде ярка? Прекаляваш. Откъде взе тази шапка? Един приятел ми я даде. Харесва ли ти? Кой те ударил по окото? Същият този приятел. Това е откачено. Съветвам те да побързаш. Знаеш ли, станал си много, много досаден. Не се движи толкова бързо, излизаш от кадър. Сериозно? Здрасти. Здрасти, най-сетне. Съжалявам, че закъснях. Защо не отидеш да се приготвиш за вечеря? Хайде. Чудесно, ти си тук. Престани да го обиждаш. Обиждал си ме, значи. Ако почакам още малко, ще дойде следващият ми рожден ден. Къде беше? Отнесох малко бой. Защо не донесеш тортата и да открием празненството? Гладен съм. Синко, донеси тортата. Ще му хареса. Имам изненада за теб. Тортата е чудесна. Чичо Поли, подаръкът ще ти хареса. Къде? Да създадем подходяща атмосфера, трябва да загася лампите. Виж това. Да не е паркирана отвън. Бъди търпелив. Чули? От вълнение чак започнах да се потя. Все едно ми предстои голям матч. Гледай. Честит рожден ден, Поли.